Здравейте! Целта на това видео е да ви запознае с възможностите на вградения в Juicy Sound Total Solo Sampler плеер на MP3 файлове. Този плеер се отличава с няколко характеристики. Първата от тях е, че аудиокачеството, което възпроизвежда плеера, е много високо. Това е от класа на най-скъпите аудиоустройства диджейски за свирене на MP3 файлове. Другата му характеристика е много голямата оперативност, т.е. той е направен специално за работа на живо и позволява много бързо да се преминава от нормална бленда, от свирене с нормална бленда към свирене на MP3 файл. Другата му характеристика, която е специална само за него, това е, че MP3 плеера не е организиран като отделно меню или отделна функция на семплера, а е направен като програма. Тоест всяка една програма от досегашните, всяка един номер програма от досегашните би могла да бъде трансформирана в MP3 плеер. Идеята да имате няколко програми MP3 плеери е, че с всяка от тях може да се запомнят 24 предварително нагласени MP3 файла, които биха могли да бъдат пуснати моментално след извикването на програмата. Тоест не е необходимо да се отваря плейлиста, примерно да се отваря списък с файловите, да се избере първия файл и след това да се пусне. Това е доста полезно при работа на живо, тъй като веднага след свиренето със звук от семплера е възможно моментално да се пусне някой от тези 24 файла с конкретната MP3 бленда извикана и той вече докато свири имате достатъчно време да отворите листата, да намерите следващия файл, който ви трябва и така нататък. Отделно от това, тези 24 файла, които се записват с всяка една MP3 бленда, имат и различен набор от параметри, т.е. може да им се слага еквилайзер, ниски, високи, силата да им се намалява, може да им се сменя транспониране, може да се забавя темпо и забързва, разни такива параметри, които са полезни за работа на живо. Ама най-важните от тях всъщност са, че във всеки един от тези 24 файла може да му се задават Q-поинтове. Q-поинтовете представляват маркери вътре в файла, от които файла може да бъде засвилен моментално и по всяко време. Идеята е, че примерно ако имате бавни песни, които започват с бавно начало, пък след това има бърза част, ако сложите маркер точно на бързата част, може да я пуснете песента както налага обстановката в момента. Т.е. може да я пуснете от началото заедно с бавната част, а пък може и да я пуснете директно от бързата, като прескочите бавната част. По този начин, като върви купона, не е нужно песента примерно да се пуска от начало. Знаеш коя е бавна, коя каква е и може да я пуснеш директно от бързата част, така че да върви купона. Другата възможност на Q-поинтовите е примерно да бележите последния припев на песента и така когато песента стигне до там, може да я връщате от тая точка колкото пъти ви е нужно, т.е. ако върви купона, може да я повтаряте някаква част от песента колкото пъти ви е нужно, така че това вече според обстановката на живо. Последната характеристика на този плеер е, че той може да бъде абсолютно и изцяло командван от клавишите на MIDI клавиатурата, която ползвате. Тоест по време на работа не е нужно да пипате семплера или клавиатурката му, а всички функции са достъпни за директно управление от MIDI клавиатурата. Там принципа е горе-долу следния. Ползват са 3 октави за управлението на MP3 плеера. Най-горната октава са клавиши, които са със специални функции. Там са параметрите за транспониране, старт, стоп и така нататък. А пък долните от 2 октави, клавишите от долните 2 октави, които са общо 24, това са реално клавишите, върху които се запомнят тия 24 файла, за които споменах преди това. Тоест на всеки един от тези клавиши може да бъде предварително запаметен MP3 файл и той да бъде готов за свирене, така че моментално да бъде пуснат. Освен това, могат да му бъдат запомнени Q-поинтовете, евентуално транспонирани, изравняване на силата, еквилайзерите и нататък, че да звучи еднакво с другите и изобщо каквото е необходимо. И така веднага след пускането на MP3 програма може да пуснете някои от тези файлове, които са наредени на тези клавиши и вече той докато свири имате свободно време, достатъчно време, т.е. имате да отворите плейлистата, да намерите следващия файл и така нататък.